Здравейте! Искам в това видео да ви представя един много лесен начин как можете да си изрязвате тихите моменти във вашето видео, понеже така, за зрителите до известна степен неприятно да гледат моменти, в които няма нищо, което да се случва в самите видеа и съответно това губи интереса на зрителите. Това, което искам да ви покажа е една програмка, казва се Olive. Безплатна е, има две версии, това е 0.2, само че в 0.2 няма тази възможност автоматично да ви изреже тихите моменти. Ще ви демонстрирам за какво става въпрос. Само първо да покажа откъде можете да се изтеглите, съответно от сайта. И вижте сега, както ви казах, има две версии. Съветвам ви да се изтеглите Olive 0.1. Съответно, в зависимост от това на каква операционна система сте, можете да се изберете дали да е Windows, Mac или Linux. Аз съм на Windows, съответно тегля за Windows. Няма да ви демонстрирам как се тегли, как се инсталира, изключително елементарно е. Теглите си, инсталират я и съответно ето това е самата програма. От File, New, Source. Тук си избирате какви да са размерите на екрана. Мисля, че бяха 1280 на 720, мисля, че беше HD формат. И съответно си избирате видеото, което искате да го обработвате. Зареждате го в програмата и му давате дясно копче и му натискате AutoCut Silence. Сега аз не бърникам тук по настройките, по принцип можете да променяте атаката, Attack Time, Release и прочие неща, не ми се занимава да ги разучавам. Вие съответно, ако имате интерес, можете да седнете да си ги разучите. Давате му OK и вижте, то ви нарязва всички тихи моменти. Като съответно после естествено се изисква от вас само да маркирате и да ги махате. Това какво предимство дава? В смисъл, всичките видеа, които ги снимам, после ми е необходимо малко да ги обработя. И много време ми гълта в това, ето тук да си сложа скрола, след което да му дам да ми изреже точно този момент, после да дам на следващото пак да го изреже, че след това чак да го делитва, да му дам delete. Тук в случая направо ми е маркирал всичките места, където има тишина и аз само маркирам и в случая натискам Ctrl и Delete, за да ми изтрие самото празно пространство. Момент само за малко. Shift и Delete и ми изтрива и самото празно пространство, иначе само с Delete изтрива единствено диапазона, в който е тишината. Отново повтарям, доста елементарна програма за рязане и спестява може би 1/3 от времето за обработка. В смисъл, едно видео, ако е половин час, е самия материал, който съм го заснел, ако ми отнема половин час да го заснема, после ми отнема още час и половина да го обработя. И то най-вече ми отнема точно и това да маркирам тихите моменти, че да ги режа, че да ги махам. Супер полезна програмка. Аз поне не съм открил нещо друго, няколко дена тук. Последните няколко дни доста търсих, но открих друг начин как да се реже по-лесно. Този ми върши идеална работа. Пак повтарям, 1/3 от времето, което отделям за обработка на видеята, ми го спестява. И съответно можете после и да си експортирате самият файл. Момент, забравих да покажа това нещо. Отново даваме New Source. Тук няма да прогирам на ново настройките. Зареждам самото видео. Сега тук е в по-малък размер, защото все пак в началото не промених настройките. И му давате после само експорт. Тук единствено ви съветвам на Quality да му давате 23, за да прави видеото една идея по-малко като обем. Качеството съвсем малко пада, но съвсем малко, но пък за сметка на това обема от място, което ще ви взема на компютъра, е доста по-малко и става много по-бързо после за качване.
И след това естествено давате експорт, кръщавате си го, няма да ви обяснявам тези неща, би трябвало да ги знаете, доста са елементарни. Това е, което исках да ви покажа, много полезна програмка за тези от вас, които обработват доста видеа, в които трябва да изрязват тихите моменти. Супер приложение. Ще кача и ето този линк, от който разбрах всъщност за тази програма. Човека обяснява доста нагледно как се използва и така. Успех!